Има моменти в живота, в които човек стига до място, което никога не е очаквал да достигне. Място, в което всичко, което е градил, изглежда сякаш се е разпаднало пред очите му. Планове, мечти, усилия, години работа, доверие, отношения, кариера, финансово спокойствие или дори представата за самия себе си могат внезапно да бъдат разклатени. Пълният провал е един от най-тежките моменти, през които човек може да премине, защото той не отнема само това, което имаме, а често поставя под въпрос това, което вярваме, че сме. Когато човек загуби нещо важно, първият въпрос, който идва в съзнанието му, често не е как да започна отново, а защо се случи това на мен? И именно в този момент започва една от най-трудните битки, битката между желанието да се откажеш и малката частица вътрешна сила, която те кара да продължиш. Защото истината е, че човек рядко започва от начало, когато всичко е наред. Хората започват от начало именно когато са били съборени, когато са изгубили посоката си, когато са останали без сигурност и когато са принудени да погледнат живота си по нов начин. Понякога най-големите нови начала се раждат от най-дълбоките падения. Провалът има странна сила. Той може да унищожи илюзиите, които човек е имал за себе си. Когато всичко върви добре, ние често вярваме, че контролираме живота си напълно. Смятаме, че успехът е доказателство за нашата стойност, а загубата е доказателство за нашата слабост. Но когато човек премине през провал, започва да разбира нещо много важно, неговата стойност никога не е била в това, което е притежавал, в позицията, която е имал, или в мнението на другите хора. Провалът отнема външните неща, за да покаже какво остава вътре в човека. И много често точно там се намира причината някой да се изправи и да започне отново. Човек започва от начало, защото в един момент разбира, че краят на една глава не означава край на цялата история. Може да си загубил работа, но не си загубил способността да се учиш. Може да си загубил пари, но не си загубил опита, който си натрупал. Може да си загубил човек, който е бил важен за теб, но не си загубил способността да обичаш. Може да си загубил посока, но не си загубил възможността да намериш нова. Най-силните хора не са тези, които никога не падат. Най-силните хора са тези, които след падането си задават въпроса, какво мога да направя сега? И точно този въпрос променя всичко. Пълният провал често кара човека да види истината, която преди е избягвал. Понякога човек не започва от начало, защото е загубил всичко, а защото най-накрая разбира, че старият му начин на живот вече не е бил правилният за него. Някои хора прекарват години в преследване на цели, които никога не са били техни. Опитват се да впечатлят другите, да отговорят на чужди очаквания, да изградят образ, който изглежда успешен отвън, но вътрешно ги прави празни. Провалът понякога идва като болезнено събуждане. Той премахва маските и оставя човека сам със себе си. И именно там се появява възможността за истинска промяна. Много хора започват от начало не защото са забравили болката, а защото са открили нещо по-силно от нея – смисъл. Когато човек намери причина да продължи, дори най-тежките моменти могат да се превърнат в основа за нов живот. Болката сама по себе си не променя хората. Това, което променя хората, е начинът, по който те решават да използват тази болка. Един човек може да бъде унищожен от провала си, а друг може да го превърне в началото на най-важната трансформация в живота си. Разликата не е в това, кой е страдал повече. Разликата е в решението какво ще направи след страданието. Човек започва от начало и заради една проста, но дълбока причина желанието да не остане завинаги в момента на своето падение. Никой човек не иска цял живот да бъде определен от най-лошия си момент. Всеки има нужда да вярва, че може да стане нещо повече от грешките си. Представете си човек, който е загубил всичко, което е изградил. В началото той може да вижда само празнотата. Може да вижда само това, което вече го няма. Но с времето започва да забелязва нещо друго, че все още има умения, знания, характер, памет, опит и способност да създава. Той разбира, че истинската загуба не е това, че нещо е приключило.
Истинската загуба би била да позволи накрая да го убеди, че няма бъдеще. И много хора точно тогава правят първата малка крачка. Не защото са напълно готови. Не защото вече не ги боли. А защото разбират, че ако останат неподвижни, болката ще стане тяхното ново ежедневие. Понякога началото след провал не изглежда впечатляващо. То не започва са големи речи и грандиозни планове. Започва с едно малко решение. Да станеш от леглото. Да направиш един телефонен разговор. Да научиш нещо ново. Да опиташ още веднъж. Да повярваш, че утрешният ден може да бъде различен от вчерашния. Именно тези малки действия изграждат новия живот. Хората често подценяват силата на малките стъпки, защото искат веднага да поправят всичко. Но след голям провал човек не трябва да възстанови целия си живот за един ден. Той трябва просто да започне да го изгражда отново. Провалът учи на търпение. Той учи човека да не приема успеха като нещо гарантирано. Учи го да цени малките победи. Когато веднъж си загубил всичко, започваш да гледаш различно на нещата, които преди са изглеждали обикновени. Един спокоен ден. Един истински разговор. Една възможност. Една нова идея. Всичко придобива различна стойност. Човекът, който е минал през провал, често става по-мъдър не защото е получил всички отговори, а защото е разбрал кои въпроси наистина имат значение. Провалът също така показва кои хора остават до теб, когато вече нямаш какво да дадеш. В моментите на успех много хора искат да бъдат около теб. Но когато всичко се разпадне, тогава виждаш истинските отношения. Това може да бъде болезнен урок, но често е и освобождаващ. Защото човек започва от начало не само с нови цели, а и с по-ясна представа кого иска до себе си. Понякога загубата на стария живот е единственият начин да се освободи място за новия. Много велики промени в човешкия живот започват като нежелани събития. Човек не избира винаги бурите, през които преминава, но може да избере какъв човек ще бъде след тях. И това е една от най-големите човешки способности – способността да се възстановява. Историята на човечеството е пълна с хора, които са били отхвърлени, провалили са се, загубили са всичко и въпреки това са продължили. Не защото не са изпитвали страх, а защото са разбрали, че страхът не може да бъде причината да спрат завинаги. Понякога човек започва от начало, защото вижда, че няма друг избор. Но с времето това, което е изглеждало като принуда, се превръща в свобода. Новото начало дава възможност да изградиш живота си по различен начин. Да вземеш уроците от миналото, но да не живееш в него. Да използваш грешките си като знания, а не като присъда. Да спреш да питаш, защо загубих всичко, и да започнеш да питаш, какво мога да създам от това, което ми остана, защото човек никога не започва напълно от нулата. Дори когато изглежда, че всичко е изчезнало, той носи със себе си най-важното преживяното, наученото и способността да избира. Най-големият успех след провал не е просто да върнеш това, което си имал преди. Понякога най-големият успех е да станеш човекът, който никога не би станал без този провал. Защото трудните моменти могат да разрушат една стара версия на човека, но могат и да създадат нова. Могат да отнемат удобството, но да дадат сила. Могат да затворят една врата, но да покажат път, който преди не е бил видим. В крайна сметка това, което кара човек да започне от начало след пълен провал, не е липсата на болка. Не е това, че той не се страхува. Не е това, че е забравил миналото. Това, което го кара да продължи, е разбирането, че животът му не свършва в момента, в който нещо се провали. Човек започва от начало, защото дълбоко в себе си знае, че има още нещо за преживяване, още нещо за създаване, още една възможност да напише следващата страница. Понякога именно най-тъмният момент показва първата светлина. И когато човек намери смелостта да направи тази първа крачка, той разбира нещо много важно, че провалът не е мястото, където историята му приключва. Провалът може да бъде мястото,
откъдето започва най-силната част от неговата история. Благодаря ви, че останахте до края на това видео.